Значи един мъж страдал от много въшки. И отишъл на лекар, нали, да видят какъв е проблема, това, да изпишат нещо. И направил лекаря прегледа, казал, пич се мажи с това кремче и всичко ще мине. Обаче сега кремчето на нашия му се сторило много скъпо. И ви казал, нали, няма ли някой по-евтин вариант, нещо такова, и лекар му казал, сещам се за един безплатен вариант. Значи отиваш сега в градския транспорт и намираш някой, който има много повече въшки от тебе. Долепяш главата до неговата, неговите ще избият твоите и всичко е решено. Сега отива нашия в градския транспорт, намира една въшлива циганка, допира си главата, чува някакво шумолене и такъв си казал, о, бате, отървах се, край, това е. И прибира се вкъщи, лега да спи до вечера и какво стане, чува въшките да си говорят в главата. Викат, абе бате, така хубава битка беше, само къде изгубихме 50 човек, ма все пак вземахме 250 пленника, бате.